Скъпи брати и сестри, предната неделя нямахме възможност да се спрем на текста от Изход 16 глава от 2 до 15 стих, тъй като епископ Штрайф избра друг старозаветен текст, който да кореспондира по-добре на притчата за стопанина на лозето, върху която той проповядва. По тази причина днес аз насочвам вниманието ви не към откъса, не само към откъса от 17 глава, в която се говори най-напред за чудото с водата, която потича от скалата, но и към това, което пропуснахме преди една седмица, а именно чудесата с манната и пъдъците. Всички тези чудеса са отговор на роптането на израелтяните, които скоро след напускането на Египет започнали да казват: по-добре да бяхме умрели в египетската земя. Месец след излизането от Египет е еуфорията от чудесното преминаване на Червеното море, отстъпва място на недоволството, родено от трудния живот в пустинята, докато народа се придвижва от един оазис към друг. Храната била оскъдна и това скоро довело до ропот на цялото израилево общество срещу водачеството на Моисей и Аарон. В отговор, израелтяните получили обещания за хляб от небето сутрин и месо при вечер. И наистина на сутринта по лицето на пустинята имаше дребно, люспообразно нещо тънко като слана по земята. А още същата вечер долитат пъдъци и покриват целия стан. Дребното люспообразно нещо става известно като манна, хляб от небето, ангелски хляб или небесно жито, за да се отличава от земния хляб. Според разказа, манната получила името си, тъй като израелтяните се питали: какво е това? Именно от това какво се поражда и името на манната. Когато питат какво, евреите казват просто манна. Дори когато изследователите се интересуват от значението на тази дума, те откриват в текстовете от Ела Марна, където се използва манна или ману за думата какво. От библейския текст научаваме, че манната е основната храна на израелтяните през всичките 40 години, в които те се скитат в пустинята. Манната е била бяла на цвят и много е приличала, според това, което текстът ни казва, на кориандрово семе. Вкусът ѝ е бил като напита, смесена с мед. Манната е събирана, смилана или стривана, кипвана във вода и така се е получавала сместа за приготвяне на хляб. Оставеното до сутринта обаче било нападано от черви. Израелтяните трябвало да събират само толкова, колкото могли да изядат. Неизвестна субстанция, която да кореспондира на описанието във всичките негови детайли. Налице и до днес обаче един биологичен феномен от Синайския полуостров, който е достатъчно близо до описанието, което дава основание да се мисли, че именно той се крие зад библейската традиция за манната. Тамариската издръжлив храст, който расте в полусухите райони на Средиземноморието. Два вида листни въшки нападат този храст. Един вид в планинските райони и друг в равнинните. Тези силно разпространени насекоми изсмукват сока на богатия на въглехидрати тамариск и отделят излишъка върху плонките под формата на малки глобули, които скоро кристализират поради бързото изпаряване и падат на земята. Те са много сладки и лепкави, а също така са и ядливи. Събират се преди повишаване на температурите. Химичният анализ на тези гранули показват наличието на три прости захари и пектин. Количеството на манната зависи от зимните валежи. Може да има много малка наличност през суха година, по-голяма тогава, когато валежите са много. Феноменът се наблюдава обикновено от ранния юни и продължава около 6 седмици. Изчислявано е, че средногодишното количество на тази манна на целия Синайски полуостров е между 250 и 270 кг. Тези данни за възможното естествено обяснение на библейската манна са полезни, за да илюстрират някои премълчани елементи в историята, но не ни помагат особено, за да си обясним целите на разказвача. Споменаванията на манната в различните библейски жанрове, както и заповедта на Моисей да се запази една стомна манна да за бъдещите поколения,
показва, че този епизод се отличава със съществена важност в историософията на писанието, специфичната библейска философия на историята, която писанието ни предполага, а именно с дидактичната употреба на историческите данни. Най-напред, важен е контекстът, в който са дадени разпоредбите относно събирането и ползването на манната. Става дума за поредица от истории за роптаенето на народа поради тежките условия на живот в пустинята. Важно е отново да подчертаем, че недоволството следва скоро след чудесното преминаване на Червеното море. Датирането на разглеждания епизод само месец след изхода от Египет подчертава красноречиво това. Думите, които казват роптаещите израелтяни, пък показват дълбока липса на вяра и аз бих казал една черна неблагодарност. Това разбиране изрично изразено и в Псалм 78, стихове от 17 до 25. След като изброява чудесата и благодеяните, извършени от Бога за Израил, псалмиста казва: «Но те продължиха да съгрешават още пред Него и да огорчават Всевишния в безводната страна. Със сърцето си изпитаха Бога, като искаха ястия за лакомията си и говориха против Бога. Може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Ето Той удари скалата и потекоха води и потоци се изляха, а може ли и хляб да даде или да достави месо за народа си? Затова Господ чу и се разгневи, и огън пламна против Яков, още и гняв обсипа Израил, защото не повярваха в Бога, нито му уповаха, че ще ги избави. При все това Той заповяда на облаците горе и отвори небесните врати и им наваля манна да ядат и им даде небесно жито, като всеки едеше ангелски хляб, прати им храна до насита». На второ място трябва да се отбележи, че независимо от неблагодарността и липсата на вяра от страна на народа, Бог прави всичко необходимо за гладните. Неговото съчувствие задоволява техните нужди. Това е особено важно, защото един от основополагащите принципи на библейското богословие е имитацио деи, подражанието на Бога. Той е задължението на човека да подражава във всичко, във възможно най-голяма степен на това, което Бог върши. В разглеждания случай става дума за търпимост пред лицето на недоволството и роптанието, съчувствие и грижа към нуждаещите се и гладните. Тук е налице едно особено взаимодействие между естественото и свръхестественото. Пътпъдъците, които покриват стана вечерно време, също могат да имат своето естествено обяснение. Разказът ни казва малко за това и също така никъде не споменава, че пътпъдъците са били на разположение всеки ден. Знае се, че те мигрират на големия тал от Европа към Централна Африка през есента и се завръщат обратно през пролета. Тези късоопашати птици от семейство фазанови летят много бързо на ниска височина. Тъй като разстоянието, което трябва да изминат, е твърде голямо, миграцията се извършва на етапи. Малките пътпъдъци два пъти в годината кацат изтощени на средиземноморския бряг, където лесно могат да бъдат уловени с ръце или схванати в мрежи, и то в големи количества. Месото и яйцата им са вкусни и са предпочитана храна за местните жители и желан внос в европейските страни. Времето през годината, в която израелтяните получават пътпъдъците за храна, съвпада с миграционния график на тези птици. Така историята придобива на пръв поглед съвсем естествено обяснение. Казах, на пръв поглед. По същия начин, манната като материална субстанция може да бъде сравнена с един разпознаваем феномен, който е изследван от науката. Свръхестественият елемент в тези истории е обаче своевременното осигуряване на природните феномени. Точното време, в което се явява манната и пристигат пътпъдъците като отговор на нуждите на Израилевото множество. За да подчертая, че манната е продукт на Божията воля и действие, разказът подчертава някои детайли, предназначени да извадят събитията от книгата Изход извън света на естественото и земно. Ако естествената манна се появява само около 6 седмици, в ограничени количества и в определени райони на Синайския полуостров, библейската манна е на лице в достатъчни количества, за да нахрани целия народ и е на разположение по време на цялото странстване в пустинята.
Това количество и разпространение не могат да бъдат обяснени по естествен начин. Нещо повече, колкото и да събират израелтяните, запазеното количество от един гомор около 4 литра по метричната система на ден на човек е това, което в крайна сметка е дадено на всеки един от тях, това с което те разполагат. В събота не пада никаква манна, а събраната в петък не се разваля. Всичко това за пореден път показва, че Бог, а не човека, е главното действащо лице в историята. Историята с водата от скалата при Рафидим принадлежи към същата група истории, както тази за манната и пътпътъците. Израелтяните роптаят поради липсата на вода и Бог я осигурява с помощта на Моисей по един чудесен начин. Моисей отново трябва да използва жезъл, с който ударил реката в Египет, и така ясно се подчертава, че случващото се е резултат от действието на все същата сила. Силата на един истинен Бог Яхве, който е избавил народа си от египетското робство и продължава да се грижи за него. Този разказ е подчертано изрично това, което е валидно и за предходния. Роптаенето на народа е изпитване на Бог, поява на неверие. И тук, въпреки робота и неверието, Бог отново снабдява нуждата на тези, които са гладни, жадни, които се нуждаят от каквото и да е. Във връзка с тази история трябва да поставим и някои съществени въпроси по отношение на робството и свободата. Колкото и тежко да е робството, то си остава нещо познато и в този смисъл носи известен елемент на сигурност. Тази сигурност може и да е твърде трудна за понасяне, но все пак с нея може да се живее някак. Защото е нещо познато, нещо с което човек е свикнал. Свободата от друга страна е встъпване в неизвестното, в една територия, която е изпълнена с рискове. Пред лицето на липсата на сигурност, пред лицето на неизвестното, човек е склонен дори да идеализира робството. Нека отново си припомним думите на негодуващите израелтяни. По-добре да бяхме умрели от Господната река в египетската земя, когато седяхме около котлите с месо и когато ядяхме хляб до сито. Защо ни доведохте в тази пустиня, за да ни изморите цялото това множество от глад? Забелязахте ли, че израелтяните говорят за котли с месо и хляб до ситост? Колко лесно предизвикателствата на свободата замъгляват спомените и създават една измамна картина на робството. Говори се за котли с месо, които робите ядат във време, в което дори свободните са имали много рядко възможност да се хранят с месо. Кой роб по това време имал хляб до насита? Ако това наистина е било така, нямаше ли мнозина свободни да пожелаят доброволно да станат роби? Робът, както знаем, не е свободен да взема решенията си сам. Вместо него решава господаря. Роба няма собствена воля, той е просто с ръцете и нозете на своя господар. Не е така със свободния човек. Той трябва да взема сам решение за своето настояще и бъдеще. Той носи отговорност за тези решения и трябва да я понесе, когато това се налага. Робът не се научава лесно да бъде свободен. Неговите рефлекси си остават задълго робски. Свободата често се превръща за него в бреме, което е трудно за понасене. Бреме, което понякога за роба е равносилно на смърт. Бог обаче поема този риск за своя народ и е готов да бъде търпелив с него. Стъпка по стъпка той ги учи на вяра, благодарност и търпение. Не възлага върху тях товар, който е по-голям от този, който могат да понесат. Придружава ги, действа за тях, впряга силите на природата и историята, за да ги преведе от земята на робството в земята на свободата. Дава им небесен хляб, за да насити глада им, и вода от скалата, за да утоли жаждата им. Подготвя ги и ги учи цели 40 години, за да дойде момента, в който ще могат да преминат водите на Йордан и да навлязат в обещаната земя, която той е обещал на патриарсите Авраам, Исаак и Яков. Но не е ли така и с нас? Не направили и не правили това и за нас Бог днес, превеждайки робството на греха към свободата на Божиите синове и дъщери?
Не впряга ли за нас той силите на природата и историята, не се ли грижи и за нас всеки ден, давайки на време насъщния ни хляб? Този хляб, който ние получаваме, не е просто ежедневния хляб, който трябва да укрепи физическите ни сили. Ние получаваме нещо много повече от израелтяните, които ядоха от манната в пустините и все пак измря. На нас е даден хляба, който слиза от небето. Сам Господ Исус Христос, живия хляб, от който като едем ще живеем довек. Ние сме получили истинния извор на жива вода, който ни казва: ако някой е жаден, нека да дойде при мен и да пие. Ако някой вярва в мен, реки от жива вода ще потекат от утробата му, както казва Писанието. Въпреки това, което сме получили и което беше немислимо за израелтяните от времето на Моисей, не се ли пораждат и у нас понякога ропот и негодование? Не съжаляваме ли и ние понякога за земята на робството, в което сме били наситени с похотта на плътта, пожеланието на очите и гордостта житейска? Нека отново размислим какво наистина сме получили от Бога и да се покаем за липсата си на вяра. Бог ни даде сам себе си. От какво още бихме могли да се нуждаем? Нека Бог да ни благослови. Аминь.